Под манастирската лоза. Елин Пелин. Изповед. Вечернята се свърши. Последната амин на отец Павел замря без ехо и в малката, ослепяла от старост манастирска черквица, настъпи продължителна тишина. Трите селенки богомолки, които стояха на купчец в средата, погледнаха отец Павел. Погледна ги отец Павел. Няма нищо повече. Свърши се. Трите жени се прикръстиха и се наведоха да вдигнат от трона болния младеж, който седеше там блед и неподвижен. В това време пред черквицата се чуха стъпки, придружени от късо и отмерено дрънкане на мънички звънчета. Някакъв едър мъж застана на вратата и я задръсти цяла. Той постоя малко, влезе тежко вътре и се спря. Добър ден! Тук ли живее изповедникът? Каза той с дебел и див глас, без да се обърне към някого. Трите жени и отец Павел, който току-що се канеше да излезе, погледнаха влезлия. Това не приличаше на човек, а на някаква грамадна страшна мечка, отървана от синджир. Едно рошово чудовище с голяма шапка от кожа, с широк кожух, обърнат с козената навънка, с рошови ногавици, които покриваха краката му от стъпалата до пояса. От това валмо жълта козена гледаше бъкърено, обгоряло лице, с разрошени мустаци, с малки очи, скрити в месести мигли, отдето надничаха безстрастно. В ръката се държеше дебела и тежка тояга, по-висока от него. И когато влезе, той удари по плочите на пода, като че искаше да я забие. Тук ли живее изповедникът? Попита пак той, без да се обърне към някого. Отец Павел, който гледаше над очилата очудено този човек, посочи с ръка към една странична врата на олтара. Там седеше свит на ниско столче, престарелият проповедник, отец Никодим, унесен дрямка. Голямата му глава бе наведена настрани и бялата му брада лежеше като пешкир върху отворената книга на коленете му. Странният човек в кожаното одеяние се раздвижи, повдигна тоягата и тежко запристъпя. При всяко стъпване на краката му издрънкваха мънички звънчета и техният ситен звън сякаш се търкалеше по студените плочи на пода. Трите жени, които се канеха да се вървят, оставиха болния на трона му и се спряха. Отец Павел се прекръсти и се усмихна. Дзън-дзън, дзън-дзън. И между всяко обаждане на звънчетата се чуваше и тежкото тупкане на тоягата, която ги предвождаше. Задрямалият изповедник, отец Никодим, се сепна и изправи глава. Като видя страшния едър човек, който застана пред него, той се изправи тъй бързо на крака, че събори столчето си. Добър ден, каза непознатият, като установи себе си със силно тупане на тоягата. Свали си шапката, каза изповедникът. Рошевият човек вдигна тежко ръка, свали голямата шапка и я натисна под мишница. Сплеснатата му коса бе леко посребрена. Приближи се, рече изповедникът. Човекът пристъпи няколко крачки и на краката му се пак обадиха ситните звънчета. Рекох да се изповядам. Така ме научиха. Изповедникът се обрещи насреща му. Кой те научи? Там, в планината, гърлестият тив глас на човека даде страшно ехо в черквичката. Догарящите няколко свещички по свещниците примигаха. Спари ли е? Без пари ли е? Попита човекът и почна да бърка в пазвата си. Шапката, която стискаше под мишница, падна на плочките и застана край него, като някое овчарско куче. Остави, остави, каза малко развеселен отец Никодим, но човекът не обърна внимание на думите му. Извади една дълга кожена кесия, размотая връвта и си пъхна ръката в нея. Не знам, брате, какво са ме научили това правя. Аз между хора не живея. Аз съм в планината. Там е горе. Между две дървета се живее. Той подари няколко лева на изповедника. Отец Никодим
Погледна човека, усмихна се от досада и от досада пое парите. Аз съм пастир човек, заговори пак гърлисто непознатият. Огората съм пораснал и там се живее, и там ще се умра. Деца, жена, имаш ли? Попита изповедникът. Нямам. Това съм, що ме гледаш. Пастир си кажеш. Пастир, на чужда стока. Моя си нямам нищо. При всеки нов отговор, човекът освобождаваше повече душата си и гласът му се засилваше. По-полека, тихо, забележи изповедникът. Защо? Няма що да крия. Не съм убил никого. Ние в гората така си говорим. И на стоката си говоря. Планина, широка. На черква ходиш ли? Не ходя. Не съм ходил от дете. Тук речи, едва помня кога е било. Понеже старецът, непознатият заговори съвсем високо, отец Никодим кимна към жените и към отец Павел и им даде знак да се излязат. Жените вдигнаха болния и като го подпираха подмишници, изведоха го навън. Отец Павел угаси догарящи свещи на свещниците и също се тръгна. Но понеже забележи, че в черквата стана тъмно, той се повърна, запали отново две тънки свещици и излезе. Затова ме и пратиха да се изповядам и да се пречистя. На колко години си? Не знам, брате. 40 ли съм? 50 ли? Па може и 60 да имам. В планината годините се губят и не може ги намери. Ела по-близо. Човекът се приближи и звънчетата на краката му се обадиха. Какво звъни на краката ти? Звънченца. Защо ги носиш? Непознатият се усмихна благо като ангел. Слънчеви лъчи паднаха през прашното прозорче на купола и въросения иконостас светна като усмивката на непознатия. Защо ги нося ли, каеш? Поде той. По планината ходя и ме е жал за животинките, за мъничките. Мравчици, пчелици, боболечки, всякакви гадинки, шаренички такива, жал ми е за тях. Не виждаш го, настъпиш го и го смачкаш. Пък тъй, звънчетата ги плашат и те самички се вардят. Старият изповедник отпусна ръце и умилено погледна непознатия в очите. Те го гледаха спокойно, кротко и по грубото изгоряло пастирско лице гореше светост. Какъв свет човек, помисли си отец Никодим. Държали боболечките, мравките, мъничките гадинки, за които човек никога не мисли. Света душа. Дали не е светец, прооблечен, пратен от Бога да ме изпитва? Отец Никодим плахо се обърна към иконите и се прикръсти. Непознатият пристъпи. Звънчетата пак се обадиха. Ти си праведник. Ти нямаш грях. Чиста душа, каза с усмивка изповедникът и поклати глава, като че искаше да каже. Толкова хора съм видял, а такава праведна душа, като тая, не мислех, че има. Ти нямаш грях, нямаш грях, повтори той. Па нямам та, какво ще имам? Как живееш в планината? Молиш ли се на Бога? Какво ще му се моля, каза непознатият, след като помисли малко. Чудя му се. Па аз съм близо до него, та на върха на планината, под само звездите. Па му се чудя, наистина, чудя му се. Свет човек, говореше в себе си отец Никодим. А така да се откраднал нещо, да се направил пакост? Не съм, брате. Какво? Пази Боже, да взема чуждо, пакост да направя? А, не. Свет човек, мисли изповедникът. Ами нещо да си излагал? Ами че то, кого да лъжа там в пустинята? Дърво и камък се не лъже? Пастоката? Какво да го лъжеш, добиче? То се и не лъже. Човек се лъже, истина. Ама де да го намериш, да го излъжеш?
Па и за какво ще го лъжеш? Свет човек, свет човек, удивлява се в душата си отец Никодим и му се струва, че се намалява пред него като мушица. Ами жени, жени срещаш ли? Решава да се попита, да попита изповедникът. Е, пък може ли без жени, братя? Усмихва се добродушно праведникът. И той е божа работа. Кой е? Попита изповедникът. Повдигна се на пръсти и широко отвори очи. Това де, дето го речи. Женските работи. Как божи работи? Е така де, пак така си е. Чудак, помисли отец Никодим. Тъй да си имал работа с жени отблизо, с ношение. Па имал съм, брате. Навярно много рядко. А, не, честичко, честичко, каза с добродушна откровенност непознатия. Где намираш жени в планината? То жени всякъде ще намериш, като търсиш. Грешник, мисли си изповедникът и го гледа подозрително. Дали не е дяволът преобразен, дошел да ме изкушава? Умилението изчезна от лицето на отец Никодим. Той взима строг вид. Как намираш жени в оная планинска пустиня? Някои сами идат. А други? Други ми викат по колибите. А? Има една вдовица там на едни колиби. Често ми вика. И наглежда ми жената. И переме. Пък една идва отдалеко. Ама за нея какво ще ти разправям? Тя е от друг район. Тя е по-хубава. Само две ли? Е, има още 3-4. Това е грях, каза с възмущение изповедникът и очите му се отвориха застрашително. Грях ли? Учуди се непознатият. Че отде да знам? Кой да ми каже там в планината? Грях. Голям. Непростим, викна гневно свещеникът. Като е грях, тогава ще си вървя. Всека така добродушно и наивно, отговори непознатият. Повдигне шапката си, тропна стоягата и си тръгна. Не знам. Не съм знаел, замъмра той и звънчетата запяха в краката му. Но отведнъж се спря, като че бе забравил нещо. Обърна се към изповедника и попита очудено. Аз мъж ли съм? Да, мъж си. Мъж си, троснато му отговори отец Никодим. Е, грешно ли е, че съм мъж? Отец Никодим млъкна очудено. Непознатият тропна стоягата и тръгна. Звънчетата пак живо се обадиха от краката му. Тогава това раздразни душата на изповедника. Той го настигна и извика сърдито. Ей, слушай, хей! Какво? Обърна се непознатият и се спря. Слушай, приятелю, звънчетата, дето си ги вързал на краката си, не са за там. Чули? Чули? Непознатият, като че не го чу, той бавно излезе вън. Отец Никодим застана в мрака сред пустата черквица и дълго стоя така. Вън полека-лека чезниха равномерните стъпки на непознатия, удара на тоягата му и живия звън на звънчетата. Кой знае, продума на себе си отец Никодим, като се свести. Той е човек, може би е по-близо до Божията истина. Той живее под самите звезди.